Много мило, че Ракел ни покани. Това парти ще е направо върхът! Знаеш ли, Барби, Мило и Ракел са две думи, които не вървят заедно. Стига, Ники! Ще бъде много забавно! Еха! Тези какво си мислят? Не мога да повярвам! Толкова се излагат. Прочетох поканата стотина пъти, а после я ламинирах. Здравейте и на вас! Радвам се, че дойдохте. Ракел, ти каза, че е неофициално. В събота ли? Определено казах официално. Добре де, казах неофициално. Но поне този път аз ще бъда звездата. Рете на Ракел, сега да сияе! Ако застанете зад тези цветя, може никой да не забележи. Чао, чао! Направила го е нарочно, за да изглеждаме като модни издънки. Стига! Ракел не е толкова подла. Напротив. Първо парти правило на Барби. Винаги има и готовност за внезапна смяна на стила. Нека да опитам и аз. Прелест! Хайде, нека да се позабавляваме! Какво пък сега? Тези какво си мислят? Не мога да повярвам. Толкова се излагат. Модно провинение. Подсъди ми за прекомерна изисканост. Ракел, можеше да ни кажеш да си вземем бански. Да, можех. Но така е много по-забавно. Чао, чао! Каква коварна, подмолна и нагла малка. Голяма работа. Сигурно на всички им се е приискало да се изкъпят. Както и на мен. Супер! Хайде, да се гмурнем! Не, истина. Тези какво си мислят? Не мога да повярвам. Толкова се излагат. Маскен бал? Харесва ми костюма ти, Барби. Толкова е семпъл и толкова... Наистина, семпъл. Това е... Вече наистина ми писна от нея. Извинете за това. Добре, този път партито е за да блесне Ракел. Хайде, приятели! Аплодисменти за мен! Покажете уважение към домакинята! Беше права, Барби. Това парти е върхът. Наистина е така. Внимавайте! Костюмът е под наем!